present. Find my independence. Здраво, днес хора, много сте се начутили на Крипъра. И да, влезахме с 1 час. И сега се впената в Дипород. И ще посъбира малко диаманти, ако намеря. Вижте на кирката. Да, ще бием още един удар. Това е нещо интересно, не? Кредиторите са отворени. Там в Крипъра пише. Ще пише. Трябва малко. Чум един стак само. Да, аз го снимах. Той ми е готин този Крипър. Ето. Тук няма нищо. Това книжката ми забива. Тук няма нищо. Защото ще пребих на хантера с колелото малко. Така ми се вижда месото. Мислех сме, че сме приятели на Крипър. Крипър, да. What the fuck? Torchway. Dacă mi sunt torchway. И това ми топчам. И това ще почна на подобно ниво. Например, само научка това. Това е диамант. А не, това е камък. Да, тук не съм гледал. Уау. Това е 13 ниво. Мисля чудно да няма диаманти. Уау. Къде да го скоча? Фак. Зле. Това просто държах. Мати. Да. Ха. За трети път го виждам вече. В клип още не съм го виждал, това ми е за първи път. Диаманти няма ли? Вижте ми сета. Про 4, Про 3. Явно там няма да ходим. Ето. Още редстон. И само до диамант. Няма. Извинете, че нали там клипа с удара. Спрях така клипа, но ако ми бъдна компа и след това не можах да се вържа в другия клип, не знам защо. Ще ви направя ще ви покажа няколко подобрения на къщата.
Надявам се да виждате, що си виждам перфектно. Гордо. Как търча по водата. Да, деп се трепте. Това наистина е за водата. Гледайте. Добре. Ходи се едно. Все едно няма вода. Да. Диаманти! Диаманти! Надявам се да ми пуснат повече, защото намерих. Защото им поръчам. Да, хайде тук. Забравя да му кажа. Да го кажа преди това. Тук няма нищо. Това е било от тази страна. Слънцето. Тук няма също диаманти. Ще ми трябва малко светлина. Диаманти няма, има редстон. Който ще ми трябва за асистенти. Още дъно. Да, тепа. Този тая една. Че вече няма много. Оставам, че там е. Рано мишката. Да. Преди как не съм го видял. Сминах малко тук. Както се знае. Не видях, че има и още диаманти, не са само това. Така. И хора, лава, не те желая. Опс. Значи. Така че да това. Това чупя. Да. Това чупя. Да. Дали ще намери още диаманти? Аз преди съм бил тук. Сега се сетих. Нагоре не съм бил. А то горе няма как да има диаманти, защото се капи на глава. Бачите по скелет. Сигурно не е крашнал. Там има мой год. Да, с тези, които не са разбрали, аз съм хостър на Deep World. Териториите са отворени, пак казвам. Скайпа ми ще е в описанието, тук ще го дам. Ето. Това ми е скайпа. Ако искате да скандидирате за сервера, не пишете на скайп.
И аз там ще кажа какво трябва да се направи. Да ще направя специален клип. Как да се кандидатирате. Храна. Има клипи вентарни, ще го правя без него, ама ще стават като умират. Ето като тя ще ми помогата. Кой имам по нашето ниво съм, тук бях. Тук още не съм. Тук бях. Тук беше клипа. Какво направя? Хора! Няма как да набея. Тук няма нищо. Не там може да има нещо. Ще проверя рисунок. Така аз не мога да го обирам вече. Значи ще махнем стринга. Малко светлина. И сега просто. Така. Май се чува малко тихо, сега ще говоря по-силно. Няма нищо интересно. Съм 11 ниво. И съм 40 левел. Убихме Ендер Дракона с Спиди. Т.е. Мартин. Ще покажа всички хора от Мартин. И още един, който ще бъде, ама още не се кандидатира. Това тук отдясно, вие ще го видите. Колко от и да се вижда колко има. Например, аз съм там дали, там ми е зелено. С пич, с боя, ама другите още не съм ги сложил в тима. Тим бенчмаринг на 10 ниво. Голд. И редстоун. Имам 13 голд. Няма нищо. 13 голд и 3 стака 42 редстоун. Сега правя един стак. Още 6 не трябва. Пак ви казвам, надявам се да не е твърде тъмно. Окей, аз съм убия, за да ви покажа къщата. Да не стане някакъв фейл. Моля да не става и фейл. Трябва да изхвърля нещо. Yes! Да, това е къщата. Това е готвен стак бъркатова, това е на спитки, MRBG, Стам BG мен, PowerNH Hentigen и Marakerit BG. Тук котките ми. Тая котка се казва Garfield, това е Stam BG, това е Stam BG младши. Ender Chest ми, Ender Dragon Egg, 2 от на епоки, това е на PowerNH.
Пишете в коментарите как се прави Pocket Ice. Това е на пола ми Хентики, ще го дам този сет. Това на мой приятел, който още не е влязъл в сервера, и това на Маракир Светие. И това са ни нещата. Изпълни само всички ачивменти, без ето този. Дори с вакчето съм изпълнил всичко. Тук са ни Айл Фендър, Пелите Вендър, на храна. Тук е един стак Блокфайра, камина. И това е бийка, на който с нощи направих с 300 кайра. Ако не беше поръчка. Да, това е портала, фермички, там конюшна и чикен ферм. Подобно съм го направила още. Тук къщата на Филпс. Ето, да, ще ви покажа моята къща. Ето. Тук да, берем съндове. Enchanted Table. Едно ме кефи на сета. Бутушките, дето стрите мога да си ходя по водата, седна отичам. То седна си хода не по вода, ами да, джамбоска. Нали, това. Мисля да го правя фул, ако той не е фул, да. Той ме ли пауър. Не знам. Дали страничка да сложа. Разчита Jumbo's Speed Fast Haste. Да е Jumbo's, когато не може да се качам колкото си искам на високо. И да, тук къщичката. Покрива. Тук някакво дърво. Покривче е застанало на честа. Не честите за малко. Нещо. Шуакен ферма. Това е. Ще да остава айтемите. Съм да форма. Това е това. Това. Това си го искам тук. Друго. Кол ще остава малко. Да, индекче тази го показах. Тук печки, кастинг тейбъл, енвил и ротен. И такъв билчер. И това беше фан с да много ви харесва клипа. И айде чао!